Благодаря ти, Господи, за това турне, което имахме из България, София, в Южна България, в Северо-Западна България, в Северна България, Северно-Централна България. Благодаря ти и разбира се и около София. Благодаря ти за това, което направи за всеки променен живот, за всеки един, когото сме докоснали чрез Евангелието, ти благодаря. Благодаря ти за всеки един, който е бил изцелен чрез твоята всемогъща сила. Благодаря ти, Господи, за всяка една спасена душа и за всеки един, който ще бъде докоснат дори чрез видеята, които сме сложили в интернет и продължавам да ги качвам. И аз те моля ти наистина да отвориш врата широко за служението да се вкорени, да се установи на българска земя. Да отвориш врата, служението да се вкорени, да се установи на българска земя. И те моля също ти да ни отвориш врата. Отвори врата за опериране в духовните дарби, както никога досега. Отвори врата за опериране в духовните дарби. Духовните дарби да действат в служението. Моля те специално за дарбата вяра. Дарбата вяра да оперира, така че чрез словото да можем плени да местим. Дарба вяра. Освен това те моля за дарбата вършене на велики дела или вършене на чудеса. Не просто да се освобождават хора от демони, не просто да се изцеляват хора от болести, но да можем да вършим чрез името на Исус чудеса и да преместваме планините. Да можем да вършим чудеса, както Исус ги вършеше. Включително чудесата на възкресяването на мъртви. Творчески чудеса, както и онези, които Той вършеше. Тези, които Той вършеше, когато укротяваше бурята, укротяваше морето, изсушаваше дървото, дори ходеше по водата, умножаваше рибите и хлябовете, обръщаше водата в вино. Аз те моля, Господи, да навлезем и в тази област, в която още не сме навлезли. В името на Исус, и аз знам, че това е възможно, ти си казал в Йоан 14:12, който вярва в мене, делата, които аз върша, и той ще ги върши, и по-големи от тях ще върши. Защото аз отивам при Отца. И аз ти благодаря, че ще вършим по-големи, не защото, не поради друга причина, а поради тази причина, че ти си отишъл при Отца, Господи Исусе, и Святия Дух е дошъл на твое място тук, да те отмени другият утешител, така че чрез силата на другият утешител можем да вършим твоите дела, пак даже и както си писал по-големи. Но в крайна сметка всичко това за твоята слава, ние обещаваме да отдаме славата и хвалата само на тебе. Във всичко, което вършим и всичко, което ще вършим.
И така, молете за духовните дарби, както казах, вяра, дарбата вяра, да можем да местим планини, да речем на планината и тя да се премества. Дарбата вършене на велики дела или вършене на чудеса, разбира се, изцелителните дарби, но те моля също и за дарбата пророкуване, както и апостол Павел казва, следвайте любовта, но копнейте и за духовните дарби, а най-вече за дарбата пророкуване, защото чрез нея се назидава църквата. И аз ти благодаря, че духовните дарби са дадени с цел да се назидава църквата, както е писано в 1 Коринтияни 12 глава 7 стиха. На всеки се дава проявяването на духа за обща полза. Нека Святия Дух да се проявява, нека Святия Дух да се проявява, за да има полза за църквата. И като казвам църквата, нямам предвид една локална църква, имам предвид църквата с голяма буква, невястата Христова, независимо на кое място се намира, защото особено чрез интернет и чрез пътуванията ние се докосваме не само до една локална църква, но като цяло до църквата в България. И 11 стих, всичко това се върши от един и същи дух, който разделя на всеки, особено според както му е угодно. И признавам, Господи, че дарбите на Святия Дух са проявление на Святия Дух, а не проявление на човек. Не ги върши човек нещата. И това е дело на Святия Дух. Дарбите. Чрез дарбите действа Святия Дух. Проявление на Святия Дух и действие на Святия Дух. Защото пише, това всичко се върши. Върши, значи работа се върши, действа се. От един и същи дух. Така че дарбите на Святия Дух са проявление на Твоя Дух и делата на Твоя Дух. И този Твой Дух разделя на всеки от нас специфично, специфични дарби, специфично действие, според както му е угодно или според както е волята на Святия Дух. Т.е. Божията воля. Дарбите са според Божията воля. Аз ти благодаря за това нещо. В името на Исуса Христа те моля за тези духовни дарби да действат. И както казах в 1 Коринтияни 14 глава, 1 стих, следвайте любовта, аз те моля всичко това да става от любов, чрез любов, с любов, но също ни дай, Господи, не само да следваме любовта, но и да купнеем, както пише в този стих. И това е заповед. Купнейте и за духовните дарби. Да следваме любовта, но да купнеем за духовните дарби. И особено за дарбата да пророкуваме. И аз те моля за тази дарба, Господи, пророческата дарба, за да може да се назидава църквата чрез тази пророческа дарба. Благодаря ти. Благодаря ти за пророческата дарба и те моля, нека тя да действа. А и 12 стих те моля. 1 Коринтия 14:12. Така и вие, понеже купнеете за духовните дарби, старайте се да се преумножат у вас за назидание на църквата. И така моля те ти да вложиш купнеш за духовните дарби, да вложиш в нас старание дарбите да се преумножават, не само да се умножават, преди да се умножават, за да може църквата да се назидава. Т.е. църквата да се изгражда посредством дарбите на Святия Дух. Това е 12 стих. Благодаря ти за Твоето прекрасно слово. И аз те моля за този дух, който е бил върху Елисей. И разбира се, преди това и върху Илия.
Този същия дух, който е бил върху Исус, те моля, Господи, това помазание, помазание на чудеса, помазание на пророческо служение, моля те, Господи, да бъде. Аз го искам. Искам пророческо откровение. Онова, което чета за Елисей. Те моля. Тези неща, Боже, да стават днес. Елисей е бил под закона. И Исус е служил под закона. Дай ни го, Господи, да го имаме днеска под благодата. Дай ни го да го имаме под благодата. Дай ни откровение и мъдро, за да знаем, да разбираме как да навлезем в свръхестествената сила и свръхестественото откровение на Святия Дух. Откри, Господи, помогни. Откри, помогни как да навлезнем в свръхестествената сила и откровение на Святия Дух. Покажи ни как да съживим вярата си. Вяра, която да бъде в сърцето, вяра, която да дойде на устата ни, вяра, която да бъде на делата ни. У нас е жива вяра, за която самият Исус каза: ако повярваш, ще видиш Божията слава. Тази вяра, която докарва Божията слава. Тази вяра, която прави явна, открита Божията слава. Тази вяра, която довежда възкресенската сила на Святия Дух да действа, да съживява мъртвите, да възкресява мъртвите, да възкресява мъртви кости. Тази вяра да ни дадеш, Господи. Тази вяра, която мести планини, тази вяра, която направи дървото да изсъхне, искам тази вяра, която направи бурята и морето да се укротят, тази вяра, която даде способност на Исус, а дори и на Петър, да ходи по водата, тази вяра, която направи водата в вино, тази вяра, която множи хлябовете и рибките. Дай ни, Господи, тази вяра и онова пророческо откровение, което Елисей имаше, като казваше на царя онова, което сирийският цар говори в спалнята си. Това пророческо откровение да ни дадеш, както е писано в Йоанна 16 глава, че Святия Дух ще ни открива идните неща, че Святия Дух ще ни открива бъдещите идните неща. Това откровение за бъдещето да ни, да го имаме, Господи. Да виждаме в, както ти виждаш, за тебе, за тебе 1000 години напред са като за нас вчерашния ден. Аз те моля, Господи, откровения за бъдещето да ни даваш. И също така откровения за настоящето. Скритите неща да станат открити. Пророческо откровение да ни дадеш. Моля се в името на Исуса Христа. И не само аз се моля, моите братя и сестри също се молят с мене. Ето вече има 108-109 компютъра. Аз ти благодаря, Отче. Още в началото на тази служба, че ние можем да се помолим по този въпрос. За твоето пророческо помазание. За твоите дарби, дарбите на Святия Дух. Покажи ни как да освобождаваме помазанието. Покажи ни как да освобождаваме помазанието. Покажи ни как да освобождаваме вярата. Покажи ни, Господи, как да живеем, да ходим, да действаме, да говорим,
Кажи ни как да живеем чрез вяра. Научи ни на живот на вяра. Как да ходим в присъствието и помазанието на Святия Дух през всичките дни на живота си, както е писано в 91-и псалм, който живее под покрива на Всевишния. Да живееме, Господи, под Твоето присъствие, в Твоето присъствие. Да ходим под сянката на Всемогъщия. Научи ни, Господи, отвори ни очите да виждаме в духа. Както е писано, да не гледаме на видимите, а да гледаме на невидимите. Отвори очите ми, за да виждам в невидимия свят. Отвори очите ми да виждам в невидимия свят, да не гледам на видимия, а да гледам на невидимия. Отвори очите ми, за да не бъда плътски човек, да ходя според това, което сетивата ми усещат, но да бъда духовен човек, да ходя според това, което духовните ми очи виждат. Отвори духовните ми очи и научи ме да не ходя с гледане, а да ходя с вярване. Отвори духовните ми очи, Господи. А също отвори и ушите ми, за да мога да слушам в духа, да слушам Твоя глас. Не да слушам онова, което света говори, не да гледам онова, което света прави, не да слушам онова, което света говори, а да слушам това, което Бог говори. Искам да чувам така говори Господ. Искам да слушам Божия глас. Искам да слушам Божието Слово. Искам да слушам Божия глас. Отвори ушите ми, за да слушам гласът Ти. И те моля, запуши ушите ми да не слушам света и да не слушам дявола. Нямам желание да слушам нито дявола, нито света. Имам желание да слушам Бога. Искам да слушам гласа на Бога. Искам облакът и огненият стълб в сърцето си. Искам облакът и огненият стълб в сърцето си. И аз като се моля така, вие можете също с мен да се молите за тези неща. Както Израел беше воден с облакът и огненият стълб отвън по време на пустинния им период, така искам, Господи, аз да бъда воден от Твоят облак и от Твоят огнен стълб вътре в сърцето ми, защото сърцето ми е Твоята скиния. Така че искам Твоята слава да почива вътре в мен и Твоят облак и огнен стълб да бъдат върху мен и в мен. Изпълване със Святия Дух. Изпълвай всяка частица от моето същество. Никакъв нечист дух не искам. Никакъв нечист дух нито в мен, нито в семейството ми. Никакви планове на Сатана да не могат да се осъществят. Както е писано, да се свети името Ти. Искам Твоето име да се свети в мен и в думът ми и в служението ми, да се свети името на Йехова, т.е. на Бог Отец, да се свети името на Небесния Бог, да се свети името Ти, да дойде царството Ти и да бъде волята Ти, както на небето, така и в мене, в дома ми, в служението ми, да се свети името Ти, да дойде царството Ти, да бъде волята Ти. И съответно, всякакво друго име в името на Исус трябва да се подчини, да се поклони пред името на Исус. Всяко друго име. Да се подчини, да се поклони и да се поклони пред името на Исус. Царството на врага
на Сатана, да бъде разрушено. На негово място искам царството на Бога. И всяка воля на Сатана в живота ни да бъде осуетена, разрушена, и всяка примка да бъде открита, разкрита, разкъсана, така че да бъде Божията воля, а не да бъде волята на Сатана. Сатана, който идва да открадне, да уби, да разруши, нека да бъде съсипана неговата воля. Затова се яви Божият син да съсипе делата на дявола. Дори ония дела, които ги е планирал за бъдеще, аз те моля не само онова, което е станало, но те моля предварително да разрушиш плановете, стратегиите, прогнозите, каквото и да е, що има отношение към бъдещето, предварително да бъде разрушено преди още да се материализирало в живота ни, в името на Исус. Изпрати своите ангели предварително по пътищата. Заповядай на ангелите си да ни пазят във всичките ни пътища. Да ни пазят в бъдещето дори, не само в настоящето, и в бъдещето да ни пазят. На ръце да ни вдигат и да ни носят, да не ударим о камък, който е подложен от страна на врага, с цел да паднем, да не ударим о камък ногата си. Така че те моля за настоящето, моля те и за бъдещето, и да изпратиш твоите ангели, и разбира се, да ни поръсиш с кръвта на Исус днес, и не само днес, но всеки ден, до пришествието на Исус. Аз искам кръвта на Исус да бъде върху мен, върху дома ми, върху служението, върху всичко, що върша, върху всичко, що съм, що имам, всичко. Кръвта на Исус да бъде приложена така, че да няма място за действието на Сатана. Защото ние побеждаваме дявола чрез кръвта на Божието агне. Затова те моля, Небесни Божие, нека Твоята кръв, кръвта на Твоят син, да ни пази и да ни защитава. Благодаря Ти, Господи, за всеки един, който се е молил и е постил за това турне, което направихме в България. Всеки един, който се е молил и е постил, всеки един, който е помагал в това служение, аз те моля за Твоето благословение и Твоето помазание да бъде върху всеки един, върху домът. В името на Исуса Христа благодаря Ти, Господи, и те моля наистина да бъде траен този плод, и не само да бъде траен, но аз те моля да подготвиш и следващото турне, което вероятно с Божията помощ септември, октомври, да можем да дойдем отново и този път по-мощно. Този път те моля на това турне да се движиме вече в чудесата на Бога. Исус Христос е чудотворец и искам, Господи, ние да се движим в чудесата, в чудесата на Бога и в пророческо помазание. Много хора имат нужда от съвет. Ти ни давай дух на мъдрост и на пророческо откровение, за да можем да помагаме със съвет на Божиите хора. Със съвет да помагаме, Господи. Благодаря Ти, отдавам Ти славата и хвалата. Отдавам Ти славата и хвалата. В името на Исус. Алелуя. Капара фурба баба шикара бала тефиребика. Теребикала, тутика баба, шикара бабара, фурабате. Кербе тефиребикала баба ши. Кебере фирбикала бабате. Теребикала баба, шикара бабарате. Ребика, лебика ши. Кебере фурма марате. Типика пара фурба бара тефиребика. Типика пара фурма мара тефиребика. Шебика пара фурма марате. Тирбика, лебика, шебика, рубака, керебите.
Ела, святи души и действи, изпрати Твоите ангели сега на всякакви стратегически места, да откъснат всякакво влияние на врага, да бъдат блокирани силите на тъмнината, да не могат да оперират в нас и в домовете ни. Поразси ни със святата кръв отново. Нека да се скрием в името Господне, което е яка кула. Да се скрием в яката кула, която е името на Господа Исуса. Праведни прибяг в Него и е в безопасност. Да се скрием под покрива на Всевишния, под покритието на Всевишния, да бъдем защитени. В името на Исус. Амин. Карба бабаши, керебебеди, керебеле, фурабате, кепере фирме. Аз те моля също да помогнеш и тоя проблем с чата, защото доста време имат сестри, а някои братя също имат проблем с чата. И аз те моля, Господи, да ни помогнеш с чата да се оправи тоя проблем, да могат всички да пишат, да нямат такива проблеми с чата. Също те моля да ни откриеш как да можем да провеждаме богослужение по Google, защото разбрах, че има възможности по Google, но все още не съм го установил това нещо. Ако наистина ще е по-добре ти да ни покажеш как да се провеждат и богослужение по Google. И не само искам тези интернет богослужения да ги имаме, но аз те моля, Боже, да ни дадеш и да имаме телевизионно предаване, така че да можем и по телевизията да предаваме половин-един час, така в седмицата да имаме половин-един час по телевизия, по някой канал. Моля те, Господи, да ни отвориш врата за това нещо, да имаме и телевизионно предаване, а също да ни дадеш и място, където да можем да или да построим сграда, или пък да може да има някакво готово помещение, за да можем спокойно и свободно да си провеждаме богослужение, когато сме в България. И ай, ние ще бъдем все повече и повече и повече и повече в България. Така че аз ти благодаря за това нещо. Ти промисли за тези нужди. Промисли, Господи, и научи на по-ефективен начин, по който да може да се спасяват душите. По-ефективен начин, по който да може да се молим за болните, а също така и за тези, които са вързани от демонични сили. Така че да бъдат освобождавани, то трайно освобождавани от демонични сили. Аз те моля, тези, които се освобождават, да бъдат трайно освобождавани от демонични сили, дори и трудните случаи, защото трудни са за човека, но за Бога няма труден случай. И те моля да ни научиш как да служиме, така че да спасяваме души, да обучаваме ученици, да изцеляваме всяка болест и всяка немощ, всяка болест и всяка немощ, и включително освобождение, защото народът толкова се нуждае от Твоята намеса, народът толкова се нуждае, Господи. Болниците са пълни, лудниците са пълни, даже и затворите са пълни. Моля те да направиш така, че наистина да има едно съживление и да има една промяна и в България. Моля те за възобновяване на българската икономика, възстановяване на българското селско стопанство, частното селско стопанство, лично и частно селско стопанство да се възстанови, както и държавното, разбира се. Моля те народа да се върне към селата, градовете и земята. Народа да се върне към селата, градовете и към земята. Народа да се върне от там, където е на изгнание по чужбина, и да има поминък, да има храна, да има работа, да има всичко, което е необходимо, така че да се върнат хората по домовете си и България да се събуди, България да се възстанови, да не бъде България разпродавана, да не бъде България
разрушавана, да не бъде ограбена. Аз те моля, Господи, също тези, които лъжат, мамят и разрушават нашата страна, ти да се разправиш с тях. Ние ги предаваме в Твоите ръце и изпрати Твоите ангели да им послужат. И те демони, които са ги хванали, са ги вързали и ги ръководят, да се отделят от тях. Искам тия човеци да се разделят от демоните. Да бъдат не под влияние на демония, да бъдат под влияние на Твоето Слово и на Твоя Дух. Също църквите да ги обединиш в любов и единство, да дадеш напредък, да има храна в църквите, духовна храна да има по църквите, Господи, така че народа да не се чуди какво да чете или какво да слуша или какво да яде, но да има достатъчно духовна храна по църквите, а също да има и естествена, натурална храна, с която да се хранят хората. Да имат достатъчно доходи, за да имат храна, облекло, покрив и да имат също и обучение. И да могат да си гледат нормално семействата, даже да започват бизнес. И аз те моля ти да направиш така, че Божиите хора да станат глави, а не опашки. Да може да се възобнови бизнеса, както казах, земеделие, скотовътство, туризъм. И други, разбира се. Не чуждите страни да изземват бизнеса в България. Не чужди страни да изкупуват имотите в България. Но нека България да расте и да се развива. Спомни си за този народ, че той не изби евреите. И аз те моля, Господи, прояви милост към българския народ. Моля те да не позволяваш в България антихристски учения да взимат контрол и власт, но да бъде Исус Христос издигнат в България. Аз те моля да дадеш наистина единство и любов между различните деноминации, независимо, че не сме напълно единодушни в доктрината, да бъдем обединени около Исус Христос, всички, които вярваме в Исус Христос и Неговата изкупителна жертва, всички, които вярваме, че Исус е Господ, Божия Син, който умря, беше погребан и възкъснал от смъртта, всички, които вярваме в Неговата изкупителна жертва, в Неговата кръв, в живота, който ни дава, независимо от дребните различия, да се обединиме с вяра и с любов, и да не се плюваме едни други, но да си помагаме едни на други, да се обичаме едни други, да стане наистина Христос въздигнат в страната, както си казал Исусе, по това ще позная, че сте мои ученици, по любовта, която имате помежду си. Така че да имаме наистина тази любов и в семействата да имаме любов, и в църквите да имаме любов, и между църквите, и между деноминациите. Отвори, Господи, очите да видиме, че всъщност ние те търсиме Тебе, единия истинен Бог Исуса Христа, когато си изпратил, и да можем да съработваме за спасението на тази страна. Моля те, Господи, за това да на ключови длъжности да поставиш верни човеци, некорумпирани човеци, тези, които са корумпирани, да ги отстраниш от постовете им и на тяхно място да поставиш верни човеци, които да се грижат за народа. Верни човеци, които да се грижат за народа, българския народ. Дай, Господи, наистина да тръгне работата тук. Нека Твоята свръхестествена сила да започне да разрушава духът на неверие и антихризъм. Духът на неверие и антихризъм да бъде разрушен в нашата родина.
е наистина да се обединиме във вяра. Както е писано, ако слушаш внимателно гласа на Господа твоя Бог и вършиш онова, което ти заповядва, благословенията ще дойдат върху тебе и ще почиват върху тебе. Така че имаме нужда от благословенията да почиват върху нас. А нека проклятието, което сме си нанесли в продължение на 50-ти години антихристско време, да се разруши и на негово място да дойде благословението на вярата. България има нужда, Господи. Ето, има запустели места. Тези запустели места като пустиня, като проклятие. Нека да се разруши това и да се върнат хората, да населят селата, да населят къщите, да обработват земите. Селското стопанство в България да започне да храни страната ни, не да внасяме от чужбина. Селското стопанство в България да започне да изнася зърни и храни, плодове, зеленчуци в чужбина. Селското стопанство, животновътството ни да започне да напредва, да ядеме българско месо, български продукти, български храни, български облекла. В името на Исус аз те моля, Господи, да направиш така, че платежният баланс да стане положителен, активен, да може наистина да изнасяме повече, отколкото внасяме, икономиката да се стабилизира, да се стабилизира паричната единица, да се стабилизират банките, да се стабилизира парламента, да се стабилизират институциите. Моля те да ни научиш как да се молим, как да постим и как да побеждаваме в тази посока. Защото всичко е възможно за този, който вярва. Всичко е възможно за този, който вярва. Нека да дойде една реформация в страната ни. Реформация в страната ни да дойде. Реформация от небето. Царството да почне да се установява. Царството Божие. Избави ни, Господи, нас вярващите и църквите. Избави ни от крайности. Избави ни от фанатизъм. Избави ни, Господи, от законни, от плътски закони. Нека да остане само закона на свободата, закона на животворящия дух, закона на вярата, а тези плътски закони, буквата и плътските закони да се премахнат. Дай ни структури, църковни структури и структурата на Божието царство, така че ново вино, новото вино на Святия Дух да се налива в нови мехове, в нови структури, които да работят. Такива мехове, които да не изпускат виното, да не стане както стана 90-та година това съживление и виното се разля поради разпукалите мехове. Дай ни нови мехове, които да не са разпукани, които да могат наистина да поберат новото вино на Святия Дух. Дай ни църковни структури, които да са свързани с връзките на любовта. Църковни структури, които ще ни позволят да може да има и църковен растеж, да бъде като Божието царство, като едно огромно дърво, с много разклонения, много клонове, където и небесните птици да могат да се подслонят. Небесните птици, ангелите, да могат да се подслонят на това дърво на Божието царство. И така, нека това дърво на Божието царство да се разклони в България. И моля те, не позволявай на Сатана да разрушава, да убива и да разрушава. И освободи ни, Господи, от нихилизъм, освободи ни от негативизъм, освободи ни
от влиянието на света в църквата, да не е света да влияе в църквата, а нека църквата да бъде под влиянието на Святия Дух, да бъде уникална, да бъде, както е писано, у нези, които са управлявани от Божия Дух, те са Божии синове. Дай ни да бъдеме под управлението на Твоят Свят Дух, под ръководството и под управлението на Твоя Свят Дух, както в домовете ни, така и в църквите, така и в бизнес, в работа, земеделие, селско стопанство, търговия, да има производство, те моля, производство да ни дадеш да има. Производство по градовете да има. Не да се чуят хората какво да работят, да има производство по градовете. Селско стопанство да има. Така че дай напредък на България, дай развитие на България. Ето, предстоят и избори и аз те моля ти наистина да докоснеш, Господи, да докоснеш и ти да определиш. Не други да определят, ти да започнеш да определяш в България. Не царството на мрака, искаме царството на светлината в нашата родина. Защото е хубава земя, хубави хора. Моля те, Господи, да ни очистиш от простотията също. Да няма простотия, поне в църквите, Господи, да очистиш. Да няма простотия, да бъдем наистина хора разумни, хора мъдри да бъдеме. Мъдрост и разум в духа да имаме. От глупост и простотия ни очисти, Господи. Даже и държавата ни очисти от глупост и от простотия, както името на София, София е мъдрост. Нека да имаме Божията мъдрост в Софията. София, София, да има Божията мъдрост тук, Господи. Дай ни мъдрост, ама мъдрост отгоре. Онази мъдрост, която е свише, която е миролюбива, чиста, умолима, пълна с добри плодове, която се сее с мир от миротворците. Нека Христовия характер да се изобрази в нас и да се изобрази в църквата. Искаме характера на Христос в църквата. Искаме характера на Христос в нас, вярващите. Характера на Христос в църквите. Характера на Христос в вярващите. Ето сега аз в името на Исус благославям всеки пастор. Всеки пастор, всеки учител, всеки евангелизатор, пророк и апостол, в името на Исус всички да бъдат благословени в мощното име на Исуса Христа, да бъдат благословени и водени от Святия Дух. Всеки един служител по църквите, всяка една църква да бъде благословена в името на Исус. Благодаря ти, Господи. И ако нещо, някоя църква или някой служител по някакъв начин съм засегнал, също бих желал да си поискам прошка и да живеем в мир и в любов, ние като служители и като вярващи. Мир, любов, единство в Святия Дух. Да се подкрепяме и да напредваме в Божиите пътища. Защото, Господи, ние сме членове, ние сме граждани на едно и също царство. И ако на едно място царството страда, цялото царство страда. Ние сме членове на едно и също семейство. На едно и също царство сме граждани. Така че аз те моля в името на Исус, нека царството на Бога да се установява тук и да просперира на земята. Изкоренявай плевелите и бурените. Изкоренявай тръните. Изкоренявай ти онова, което е лъжливо. Онова, което е фалшиво. Ти го изкоренявай. Не ние да го изкореняваме, за да не правиме беля.
Както и пише в 25-та глава на Матей. Пише: да оставиме да растат едновременно бурените и житото, защото да не вземем покрай едното, да изкорениме и другото. И аз те моля, Господи, ти да изкореняваш онова, що е плевел, онова, що е бурен, онова, що е трън, ти да го изкореняваш, тръните и будилите, и ти да насаждаш, Господи, твоята лоза в България. Насъди истинската лоза в България. Насъди истинската лоза в България, Господи Исусе. Насъди истинското учение, истинското евангелие, истинската лоза в България. Истинската лоза, и да се изкорени всяка фалшива, всяка лъжлива, да се изкорени и да се установи истинската лоза в нашата родина. Моля те за тези, които са гладни, да ги нахраниш, да снабдяваш и да нахраниш. Онези, които са болни, те моля за изцеление. Онези, които са вързани от демонични сили, да ги освободиш от тях. Онези, които са с семейни проблеми, нещастни, поради скандали, омраза, раздори, моля ти, Господи, любов, единство, милост да влязат в тези семейства. Тези, които са без работа, аз те моля да им дадеш работа и бизнеси. Тези, които са без покрив, да им дадеш покрив. Тези, които са без дрехи, да им дадеш дрехи. Тези, които са без храна, да им дадеш храна. Тези, които са без любов, да им дадеш любов. Моля те да се смириш за сирачето, за вдовицата и за чужденеца. Защото много българи са чужденци в чужбина. Да се смириш за всеки един българин, който е чужденец в чужбина, а също и чужденец в България. Да се смириш за всеки един чужденец, за всяко едно сираче и тези по домовете, които гладуват, студуват, насилват ги, други подобни неща, ако има такива. Аз те моля, Господи, ти да се смилиш за тези сирачета, които са по домовете. Нека дай мама и тате на сирачетата, дори и тези, които са болни с психически отклонения или умствени отклонения, и на тях им намери мама и тате да се грижат за тях. Така че по тези домове да няма кое дете да остане, всичките да си имат мама и тате. Ако няма в България, то от чужбина им изпрати. Но да не се мъчат и да не умират. Молим те също за вдовиците и за възрастните жени, пенсионери. И за пенсионерите молим те, Господи, има някои, които студуват, мразуват, зимно време, гладуват, боледуват, нямат пари за лекарства. Моля те за това ти да направиш път там, където няма път. И да се смилиш за тях в името на Исус. Изпрати твоите ангели, погледни милостиво към България и този народ, защото виждаш какво е положението, каква е трагедията тук. Искам да обърнеш тази трагедия, защото ти си казал, че като дойде духът, пустинята се обръща в плодородно поле. И нека тази пустиня да се обърне в плодородно поле. Плодородно поле, политиката да стане плодородно поле, икономиката да стане плодородно поле, образованието да стане плодородно поле, културата да стане плодородно поле, семействата да станат плодородно поле, бизнесите, земеделието да стане плодородно поле. Моля те в името на Исус и курортното дело да се развие по Черноморието, по планините и на други места. По забележителностите да се възстанови страната в името на Исус те моля. Има много хора, които са по чужбина, искат да се прибират, но няма какво да правят в България. Не им се живее, не мили, не драги по чужбината. Не им се живее, не мили, не драги по чужбина. Моля те да отвориш вратите, да им помогнеш, Господи, в името на Исуса Христа се молим. Дай ни наистина да имаме едно такова християнство. Да имаме, дай ни система, дай ни
дай ни меховете, дай ни структурата, научи ни как, как да се обучаваме, научи ни как да се обучаваме, научи ни как да ти слушим, научи ни как да се обхождаме, така че, така че наистина да носим слава на Тебе и учението да се увеличава. Моля се в името на Исус, нека силата и любовта да се обединят. Божията сила и Божията любов да се обединят. Дарбите на Святия Дух и плода на Духа се обединят. Да стане едно с две части. Оперирането на дарбите на Святия Дух и действието на Божия любов. Както е писано, вяра, която действа чрез любов. Аз ти благодаря за Твое откровение. То е сила, която действа чрез любов. Благодаря ти, Господи. Твоята сила да действа чрез Твоята любов. Твоя дунамис да действа чрез Твоето агапе. Твоя дунамис да действа чрез Твоето агапе. Молим се в името на Исус и ти отдаваме славата и хвалата. Благодаря ти за тази молитва, която ни даваш. Защото домът ти е дом на молитва. И аз ти благодаря за това, че домът ти е дом на молитва. Благодаря ти, че домът ти е дом на молитва. И нека и нашето събрание да бъде събрание на молитва. И нашето събрание да бъде събрание на молитва. Да побеждаваме, да се молим, да постим в името на Исус. Те моля и ти благодаря. Халелуя! Ставаме ти славата и хвалата. Амин. Капара ферма марате. Благодаря ти, Господи. Благодат. Халелуя. Ширека баба бара фарма марате фермика. Турба бала фура бата. Истина своя база и ти ще идваш в нощта.